Правим първото видеопредаване на младите на Добруджа. Едно предаване, което се наложи в годините, което се харесва от младите хора, защото разказва за тях, техните истории. И първия, който има късмета да бъде записан в това студио, е Тими. Тима Бибоа или Тимура Бибоа, така е неговото цяло име. Добре си ми дошъл. Благодаря. Добре заваря. Радвам се, че прие поканата. Чувствай се като дома си. Ще проведем един разговор, в който искам да те представя в най-добра светлина на нашата аудитория. Тимур учи в финансово-стопанската гимназия. Представи се. Както вече стана ясно, казвам се Тимур Абула. Роден съм в град Добрич. Живея в град Добрич. На 19 години ще стана скоро. Къде си учил като малък, преди да влезеш в финансово-стопанската гимназия? В хуманитарна гимназия съм от първи клас ли? От първи клас до седми клас, където и стана известно вече, съм фен на волейбола, се занимавам с такива неща около волейбола. И... За волейбол ще си говорим малко по-нататък. Сега искаме да ти отправим образованието. Значи до 7-ми клас учиш в хуманитарна гимназия, след което решаваш да се запишеш в финансово-стопанска. Да, в финансово. Каква ти е специалността там? Оперативно счетоводство. Оперативно счетоводство. И какъв искаш да станеш? Ми от първи клас нашите се ме насочват към банката, към банковото дело. Така стана ясно, че аз ще си вляза в финансово-стопанска гимназия в бъдеще. Така и стана. И сега съм в паралелката на оперативно счетоводство. Мисля да кандидатствам също в счетоводство, да продължавам с банката. А къде ще кандидатстваш? Във Варна, в Свищов? Във Варна, може би, тъй като е по-наблизко. Значи, ти си един бъдещ банкер? Може би, да, така да се каже. И това харесва ли ти като идея или просто ти е вменено още от дете? Може би, като малък ми се вменяваше, но по-нататък осъзнах, че това наистина може би ще бъде моята професия и с течение на времето, като изучавахме дадените икономически предмети в финансово-стопанска гимназия, усетих, че именно това е моята насока за бъдеще. А волейбол вече идва като едно допълнително забавление. Тренирал си още в хуманитарна гимназия или си тренирал в школата? Ами, значи, влечението ми дойде като цяло хуманитарна гимназия. Там втори, трети клас в часовете по физкултура. От играта на волейбол, от обучаването, тогава ми беше треньор Генчо Цветков. И следващия годин също беше, тренирал съм 5-6-7 години. Тогава беше волейболен клуб Добровица все още. И когато стана вече преименуването на клуба на Добруджа 07, направих там една контузия, която пък не ми позволи, спрях за едно известно време и до там спрях. По-късно вече пак започнах да играя, но... Всъщност разпределител. Да, разпределител, плеймейкър, както казват по-модерно, така е. Но въпреки, че контузията не ти е позволила да продължиш с волейбол, ти обаче се насочваш в една по-така интересна сфера, с волейболен рефер. Вече те виждаме и на терена. Разкажи ни как стана това? След контузията вече казах, че край. Нали, да, едва ли вече ще се играе, поне там да се занимавам с нещо около волейбола, за да мога да оставам в спорта, тъй като това ме без волейбола няма накъде. Тъй като винаги по време на мачове и когато съм бил и състезател, винаги съм изпитвал уважение към съдиите, към нали, официалните лица. Затова и
реших, че ми харесва и би следвало да... Да направиш опити, да влезеш в тази сфера. Да, да вляза в тази сфера и да потърся начин как точно би следвало да се случи това. И как точно се случи това? Като се поразрових насам натам, видях, че изобщо никак не е трудно. Във Варна, Варненската колегия, в лицето на Александър Виналиев и Борислав Йорданов, които сме ги виждали в нашата зала тук в Добровица. А всъщност това са двамата съдии, които са водили не много мачове. Не много, да. Че нормално е заради почти разстоянието. Почти втори, трети матч винаги, нали, те са на линия. Те подготвиха курс за бъдещи съдии, където се записах и аз, курса беше във Варна. А много хора ли се записаха в този курс? Не, може да се каже, че нямаше много голям интерес. Към 10 човека бяхме. 10 човека си е хубава цифра. Да, но с оглед пък на нуждата от съди, бих казал, че... А колко от тези 10 човека, крайна сметка, получиха съдийска квалификация? Всички получихме съдийска квалификация. Да. Мисля, че бяхме добре подготвени от двамата. И какво си искаш от вас? Да научите правилника и особеностите при неговото приложение? Ами, като се почне от историята на волейбола, да се знаят едни минимални факти за основаването на волейбола, да се знаят основните правила. Има и допълнителни неща, които им казвам ние кейсбук. Също там има допълнителни неща, които помагат на реферите, бъдещите рефери, естествено, да упражняват тази. И колко време след като ти получи твоята съдийска книжка, ти дадоха наряд? Наряда първият. Аз спомням, че те обявих в залата. Да. Но колко време беше минало от получаването, значи, на книжка? Курса беше април месец, но поради забавяне на федерацията там, книжките си ги получихме в края на юни месец, мисля, че. И оттам септември, не, октомври, всъщност сега в началото на първенството, на матча с Тетевен, Добруджа Тетевен, бях получил наряд за лайсмен. И... Ще го помниш, предполагам, този матч? Кой не помни първия си път в която е била насока, просто беше сърцето тупкаше на здраво и надявам се да съм се справил, както казаха всички, но... След това имаше ли разговор с делегата, с съдиите, за да, да ти кажат? Да, както след всеки матч в стаята на съдиите, прословутата, се провежда обзор на матча, как е протекал, изобщо представянето на съдийската колегия, как е била. Делегата изказа много добро впечатление, също така и... Кой беше тогава делегат? Стоян Петров от Варна. Тогава имах късмета да бъде първи съдия Александър Виналиев, който предразположиме на 100%. Много пъти хората го обвиняват, хората, които са в залата, го обвиняват, че той свири срещу Добруджа. Кажи им две думи на тия хора. Аз съм на мнение, че каквото е видял съдията, това трябва да свири. Това е така е преценил. Имало е моменти, когато дали е ощетявал, дали е помагал на Добруджа. Това е неговата гледна точка. Това е неговата гледна точка, няма значение. Виналиев се е доказал несъмнено, така че мисля, че няма спор в това отношение, дали правилно или не. Пък и мисля, че не е публиката тази, която трябва да оценява действието на съдиите. Тя няма как да не отреагира емоционално. Докъде искаш да стигнеш като съдия? Винаги се стремя да стигам на високо, но... естествено, международен съдия. А как си с езиците? Добре ли си с английски? Да, мисля, че английски владея добре. Комуникирам горе-долу свободно. Немски съм учил 5 години. Тъй, че няма да имаш проблеми? Ами, може би, да. А колко мисля, време ти да. Трябва? Трябва ли да мине някакво определено време преди да... Да, значи има срокове, които трябва да се покрият.
тъй като сега, който е първия стадий на, нали, на съдията е трета квалификационна степен, трета квалификация. Оттам следва втора, първа, кандидат национална, национална, международна. И по този дълъг път има да се извървят много години, много мачове и за всяка категория си има време, години, които трябва да се покрият. По някакъв начин това пречи ли ти на другите ти ангажименти като ученик, като бъдеш студент? Не, не мисля, че ще им пречи. По-скоро... ще бъде някакъв стимул да си организираш по-добре времето, да, може би. Може би ще бъде стимул, както казахте. А може би... все пак това ми е хобби, може би ще ми е един вид и развлечение, защото аз не го усещам като някаква професия или нещо. За мен е удоволствие. Нито като натоварване. Да, за мен е удоволствие да върша тази дейност. Но ми направи впечатление, че веднага след като започна да съдействаш, ти се отдели от египката, ти беше един от активните фенове, сега вече ти си от другата страна. Прецених, че щом гледам да ставам съдия, да имам такива намерения, да следвам един път, то би трябвало да стоя, да съм концентриран, да гледам всеки матч по-отблизко и по-от моята гледна точка, като за Гледам, не, но видях ти фейсбук страницата, доста международни мачове следиш. Предполагам, пак от тая гледна точка, не само от любопитство, не само от интереса, за да виждаш как реагират съдиите в тези мачове. Следя доста мача, доста първенства, европейски шампионати, шампионска лига примерно. Да гледам как се справят моите колеги, които са далеч по-опитни от мен, да си вземам някакви поуки за дадени ситуации, защото може би отстрани изглежда лесна задача на съдията, но има доста казуси, които трябва да решава по време на мачовете. Чужбина? Имаш ли някакви амбиции? Чужбина за момент не ми е фикс идея, но пък оставам отворен пътя към чужбина. Желая естествено да се реализирам в Добрич, но дали ще ми предложи условията, дали ще ме задържи по някакъв начин, ще разберем нататък. Свирил си на акордеон като малък? Да, занимавал съм се с музика от може би първи, втори клас, тук паралелно и с волейбола горе-долу. Ама в къщи любителски не, си посещавал? Посещавал съм уроци в читалището, после в музикална школа Доминанта. Ако ти дам сега един акордеон, можеш ли да изкараш нещо? Е, със сигурно ще мога да изкарам нещо, все пак, нали, 5-6 години там съм свирил, нали... Налага ли ти се, когато, примерно, вкъщи имате някакъв празник, имаш ли акордеон всъщност вкъщи? Да, интересното, че акордеоните, които, как започнах изобщо с акордеона, беше много интересно, тъй като малък, не, там някаква комшийка имала акордеон малък, че го подарила на нашите и като ми го дадаха и аз се раздрънках там нещо. И видяха, отиде тази музикант и ме пратиха на курсове, естествено, на уроци. И оттам дали се запалих, дали пък не, или пък просто ми е било удоволствие да свиря. И оттам се продължи да свиря и така нататък. Какво още мислиш за Добрич? Какви са ти забележките? Добрич е едно прекрасно място за живеене, но като всеки един град си има своите плюсове и минуси. И може би, естествено, минусите на нашия град, както и в цяла България, са безработица, инфраструктурата на някои места, особено в кварталите, има какво да се желая още, но пък мисля, че това е работа на общината, на кметството и дано да се свършат работата, така че Добрич да изглежда едно по-приветливо място, едно по-добро място за живеене, особено за младите хора. Преди да ти дам думата да поздравиш, какви са ти прогнозите за Добрич 07?
не съм в кухнята на отбора, но пък, както стана ясно за всички почитатели на волейбола, целите на този отбор, на тази годишния отбор са много високи, но пък, както каза треньора Мирослав Живков, с този отбор има намерение да се работи 2 години, за да се види някакъв по-голям резултат. Може би така и ще стане. Тази година очаквам да се представим отново подобаващо, да се защитаваме титлата. Дали ще е възможно или не, ще се види. Каквото се покаже. Какво искаш да пожелаш на хората, които в момента ни гледат за първи път? Пожелавам ви тъй като настъпи 2017 година, една по-успешна година, здрава, щастлива и много любов.